Александрия не е от хората, които биха яли просто зеленчуци. Но е от тези, които знаят, че когато топиш зеленчуците в масло с билки и лимон и ги върнеш върху барбекюто, стават уау! Знае и че в Kaufland има над 300 качествени продукта за барбекю. Искаш барбекю? Получаваш барбекю. В Kaufland.